Звук и слух. Физика 7 клас. Максим Андреев и Зисис Кицус. Човешкото ухо може да възприема звукови вълни с честота 20 Hz до 20 000 Hz. С напредване на възрастта хората обаче все по-трудно чуват високи честоти. Ухото като приемник на звук. Звукът влиза в ухото през ушната мида и ушният канал и попада върху тъпанчето. Тъпанчето е опъната ципа, която получава енергия от звуковата вълна и започва да трепти. Чрез трите малки кости, трептенията се предават на будниста течност. На ухлюва, орган, разположен във вътрешната част на ухото. В ушният ухлюв звуковите трептения се преобразуват в електрични сигнали, които се предават към мозъка. Да обобщим частите на ухото. Външно ухо улаля звука. Средно ухо усилва звуковите вълни. Вътрешно ухо, в ухлювчето сигналите се преобразуват в електрически и се изпращат към мозъка. Мозъкът разбира звука благодарение на нервните сигнали. Височина на звука. Ухото възприема звуковете като ниски и високи. Висок звук е равен на висока честота, например писък. Нисък звук е равен на ниска честота, например тътен. Бас-китара – нисък звук. Цигулка – висок звук. Сила на звука. Силата на звука се определя от амплитудата. Ако източникът трепти с малка амплитуда, издава слаб звук. Цвърченето на мишката е пример за слаб звук. Увеличим ли амплитудата, силата на звука се увеличава. Когато звуковата вълна се отдалечава от своя източник, звукът отслабва. Не чуваме дори огромен кораб, когато е далеч от нас. Мярката за сила на звука е децибел. Шепот – 30 децибела. Разговор – 60 децибела. Концерт – 100 децибела. Излитащ самолет – 130 децибела. При сила на звука над 130 децибела, усещането за звук преминава в усещане за болка. При сила на звука над 160 децибела, може да се спука тъпанчето на ухото. Шум. Шумът е нежелан от нас звук. Самолетите. Автомобилите и машините са източници на шум. Продължителен шум с сила над 90 децибела може да предизвика намаляване на слуха. Шумът влияе на слуха. На концентрацията. На здравето, главоболие, стрес. За предпазване от силният шум се използват звукоизолатори. Това са материали, които поглъщат звука. Добри звукоизолатори са леките материали, в които има малки дупчици, запълнени с въздух. Благодарим за вниманието.